Здравейте, пероици! Започва третият епизод на Извън терена. Аз съм Стефан Радев. Ето какво ще ви предложа в предаването днес. Очаквани среща с триколорите фенки на тима Лора Драгнева, Радка Маричев и Веселин Гекойчева. Ще насочим вниманието си към футболните съпруги. Гостуват ни Евгения Джаферович и Розалина Денева. По-лично с Петър Хупчев. Срещаме се с семейството на старшите треньори на Берое. Какво ни разказаха те? За финал сме ви приготвили интерес от блиц интервю между две двойки футболни семейства. Останете с нас. Футболът без жени е като живота без нежната половинка от човечеството. Срещаме се с триколорите привърженички на Берое. От кога подкрепят тима, какво ги е пленило и какво е да си фен, ни разказват Лора Драгнева, Радка Маричева и Веселинка Койчева. Представете се накратко. Казвам се Лора, на 27 години от Стара Загора. Казвам се Радка Маричева, на 43 години от Стара Загора. Веселинка Койчева, на 58 години от Стара Загора. Как и кога се породи страстта ви по Берое? Ми преди около 6 години почнах така по-активно да идвам на стадиона и от тогава при всяка възможност съм тук и на гостуване. Моята страст е по наследство, тъй като в нашия род всички сме беройци. И както казва един наш старозагорец, доста известен, в Стара Загора всички са беройци. Така че, още взето. Това е отговор. Аз съм от доста години, по-голяма съм от момичетата. От доста години, някъде от 35 години ходя по стадиона. Не се отказвам от Берое и съм с пълна беройка. А кога за първи път се озовахте на стадиона? 69-та година. Кой матч? Не мога да се спомня. Той ще беше някой с Берое. Мисля, че беше Берое Левски. Ти? 5-6 клас бях и наводиха на някаква квалификация на младежките национали тук. И за първи път видях така стадиона пълен на макс. Беше много хубаво. Може спомени се също от ученическите години, тъй като съм учила в 7-о основно училище и заедно с моите съученици сме бягали от час понякога, за да бъдем на стадиона. И може би това са първоначалните години, когато съм идвала на стадиона. Какво означава Берое за вас? Нещо свято, силно, любящо. С най-големите думи, които може да се каже. Това е любов, начин на живот. Първо гордост. Гордост от историята, която носи нашия отбор и името Берое. След това вдъхновение. Вдъхновение да виждаш всички тези хора събрани на едно. От всички възрасти, дори на последният матч от с Черноморец, колкото пъти се обръщах наляво и в всеки един момент виждах едно дете на 12, може би 10-11 години, което не спираше да развява бяло-зеленото знаме и това е невероятно. Освен това е романтика. Нещо, което наистина през целият живот е с теб и няма как. Коя е най-силната емоция, която сте преживели с отбора? Емоциите, които съм преживяла, те са много, не една и всички са много силни. Като, примерно тази, денят, който беше изпълнен с най-много силни емоции, това беше финала в Ловеч срещу Левски, когато Берое постави Левски на колене след толкова години. И когато от самото начало, за тръгването от стадион Берое до самото завръщане в Стара Загора, всичко беше изпълнено с страст, с радост, с много вълнение и преживяването беше наистина невероятно. Да бъдеш дори в автобуса с феновете. Тези деца, които не спираха да пеят от самото начало, подкрепяха и отбора 90 минути и на връщане до самото пристигане в Стара Загора в късните часове, те не спираха да пеят. И това е толкова вдъхновяващо и незабравимо. Лора, при теб 15 май ли е най-незабравимия спомен с Берое? Да, щях да припадна. Беше неописуемо. То трябва да се живее това нещо. Просто сидиш, трепериш и чакаш последния сигнал. И няма как да се забрави това нещо.
Вие сте преживели много-много спомени с Берое. Именно 2013 година ли бе годината, която ще остави завинаги в... Ще остане, защото на предния финал аз не можах да отида, така се случи. И се молих само да видя това първенство и да вземем купата. И това беше толкова радостно, толкова вдъхновено. Всички викахме, Лески наистина беше на колене. После се прибрахме с тази Загора пред кметството, беше чудесно. Всички бяхме събрани там, пеехме, викахме. Веселяхме се, наистина Берое е голям отбор. Много голям и няма такъв отбор никъде по света. Именно това ли е спомена, който бихте искали да преживеете отново? Да, бих искал, даже 100 пъти мога да го преживея, само да имам години да живея. Не се отказвам от никакъв спомен за Берое, а този е най-големия, наистина. А що се отнася до вас двете? Ох, бих видяла една шампионска титла поне. Аз с най-голямо удоволствие бих преживяла датата 12 април 1986 година отново, когато беше нещо незабравимо. Стадионът беше пълен и то наистина пълен. Дори си спомням от самото начало на деня. Ние всички бързахме, всеки бързаше да свърши по някакъв начин деня. Аз бях 8 клас тогава и на всичкото отгоре беше събота, но въпреки това ни учихме. И през прозорците на училището се виждаше как многобройни фенове със знамена, сега дори настръхвам, но е специален деня, и се запътваха и бързаха към стадиона. Съответно, след това по същия начин ние бързахме да се приберем и на идване към стадиона, дори си спомням при една моя съученичка, тогава, може би същия или преди това, няколко дни преди това беше написана на химна на Берое, и си спомням как, когато отидох в тях, тя ме го пусна за първи път тогава на тези магнитофонни ленчето, грамофони, магнитофонни, ролкови магнитофони. И идвайки насам, дори си подпявахме песента. Нямаше абсолютно никакво място на стадиона, защото той беше зает още в ранните часове. И направихме така една обиколка и накрая, доколко спомням, бехме зад вратата на Славия. До седмата минута вече всичко беше невероятно. Там такова изригване, не знам, нещо не забравим наистина. Кой е любимецът ви сред футболистите в Берое? Сега, в последно време за любимци малко е трудно, защото докато не станат, те горе-долу сменят отбора. Но като присъствие, много така добро впечатление, оставяйки сърцата си на стадион Берое, това е Озеро, Вани Джеферович. Към тях мога да присъединя и Елиаш, Елио Мартин с Георги Андонов. Но иначе като цяло за мен от голямо значение е 13-ти играч на Берое, именно публиката на Берое, която подкрепя отбора във всеки един момент. Ами аз също не искам да се ангажирам с конкретни имена, тъй като футбол е отборна игра и за мен е по-важно момчета да си оставят сърцата на терена и да показват, че сме едно цяло и че сме едно семейство. Всички ги обичам, няма кой да разделя всичките момчета, които играят. Те играят с много хъс, много любов. Никой не мога да сложа на първо или на второ място, но като любим е Джоро Андонов. Много от футболистите са суеверни. Вие спазвате ли някакви ритуали по време на матч, с което вдъхвате кураж на футболистите? Ами, мисля, че да, защото гледаме всеки път да седнем на едно и също место и да не си тръгнем преди последния съдийски сигнал, което искам да призова и всички фенове. 10-15 минути нищо не можеш да свършиш. Така че по-добре да подкрепим отбора и по някакъв начин да сме доказали, че можем да сменим дори резултата от мача и да бъдем тук. Не съм суеверна. Подкрепа от начало до край това е. Седаме едно и също място, пред ние същи хора. Има някои неща, които не искам да споделям, да не разваля магията, естествено. Какво е мнението за настоящия сезон? Играем във втората седмица, но представянето на отбора не е далеч за това ниво. Трябваше да бъдем редом с отборите от първата половина на таблицата. Ти го каза, че е така, но не е нелогично. Защото ние всъщност загубихме ценни точки от именно тези отбори от втората седмица. Не е приятно за нас, но като цяло никак не е скучно, поне за мен. Не само втората седмица, ми от големи, така наречените грандове също изгубихме важни точки, но мисля, че това не е фатално и ще си наваксаме другия сезон.
За мен пък не е важно в коя седмица ще играем. Важното е, че съм с бюроя. Момчетата играят много добре. Аз специално съм доволна от тях. Радвам се, че съм с тях. И те са отлични момчета и се надявам, че другия сезон всичко ще бъде нормално. В тази връзка какво предпочитате? Гръмки победи или атмосфера, както на мач с големите отбори в България? Абсолютно атмосфера. До последно да се подкрепя отбора, да ни доставя удоволствие и така да сте, в крайна сметка, ние да запомним един матч. Независимо от победи и загуби, имало и такива моменти, в които, ето, независимо от загубата, като един такъв матч с Тракия през пролета на 86-та година, емоциите са били такива, че гарнирани с много сълзи. Но въпреки това, това е част от тази приказка, която всеки от нас продължава да вярва. Атмосферата, разбира се. Ние затова идем тук всеки път и затова пътуваме стотици километри да сме с отбора. Атмосферата е нещо ценно. Не бива, като се почне някакъв футболен матч, да минат 15 минути и да започнат големите фенови уши. То не са и фенови, защото фен няма да стане да тръгне от стадиона, да се изсълват един по един към ходовете, да се излизат. Нека да останем с отбора, да могат и те да видят, че ние ги подкрепим. Това е. Какво послание бихте искали да предадете на сектор А, всички фенове на зеления тим и футболистите чрез ефира на Берой ТВ? Ами в момента е месеца, в който Берой стана шампион. Аз бих си пожелала и на всички беройски фенове да се повтори този момент от 12 април. Иначе като послание, вярата, която всички носим в себе си, да продължаваме с много любов, да я предаваме на децата си, независимо къде сме, дали сме тук или далеч от България. Моето послание, което обича отбора, да е тук на стадиона. Мястото на фена на стадиона не е пред телевизора или пред компютър. Мястото на всеки един фен на бюро е наистина на стадиона, но трябва и да сме повечето по външните, като ходим навън, нали, от Стара Загора, защото много малко хора вече взеха да ходим навън из града. А пък към футболистите, те се играят добре, да сме живи и здрави. Надявам се, че ще постигнат повече успех зад напред. Продължете изречението. Един град, един отбор. До гроб за цял живот. За цял живот. Един град, един отбор, с едно сърце зелено-бяло. В предварителен разговор научихме един много интересен факт за Лора. Преди годината, когато Берой взе първата си купа на България 2010 година, тя е била сама в гостуващия сектор в Мездра. Как се стигна до това? Ами стигна се така, че имахме фирмен банкет в Рибарица и аз отказах да ходя, защото на другия ден не беше мача и трябваше да съм там. И му оговаряха много дълго време, ми обещаха, че ще ме закарат на мача, ако отида на банкета. И така цяла вечер ядене пиене, на сутринта след 1-2 часа сън станахме да пътуваме към Мездра. Обаче се оказа, че пристигнах първа и последна. После дойдоха още 10 момчета за подкрепа, но беше просто комично, нямаше нито един местен фен. От гостуващите съответно бях само аз. И си минах през всичките преспи, защото стадиона беше заринат с сняг и отстрани лед. И си седях и си чаках да си почне матча. Запейте любимата си песен на Беройската агитка. 3, 4, 3. Всички сме от зарата, зелени фенове сме ни. Всички фанатици сме, всички сме от Берое, але само Берое, але само Берое, але само Берое. Ваня Джаферович и Владимир Зафиров са играли не веднъж рано до рано на футболния терен, а приятелството между тях се разпростира до техните половинки Евгений Джаферович и Розалина Денева. Какво споделиха двете чаровни съпруги пред камерата на Извън терена, ще видим в следващите минути.
Сега ще изявим на името на предаването на Извън терена и се пренасем в близост до зеления килим на стадион Берое. Слънчевото пролетно майско време, а красивата обстановка се допълва от чаровните съпруги на Ваня Джаферович и Владимир Зафиров, съответно Евгения Джаферович и Розалина Денева. Благодаря ви на двете, че се отзовахте на поканата днес. Благодаря. Как се запознахте с вашите половинки? С Ваня се запознахме, когато още беше в Локо София, след престоя му в Берое първия. И всъщност, въобще, когато се запознахме, ние през интернет се запознахме, нямах идея, че е футболист, нямах идея къде е играл, какво е правил. После вече, последствие на времето, да, много се гордеех с него, защото вървеше много добре и имаше много голяма... Много голямо бъдеще. За съжаление, контузите почнаха една след друга и то такива тежки. И трябваше да се прекрати в един момент. За щастие, след втората контузия от Берое му се обадиха и ни подадоха ръка да дойдем тук. Той се възстанови, игра един полусезон и вече след това отново контузия, която трябваше да вече окончателно да прекрати кариера. Роза, ти как се запозна с Влади Зафиров? Ние живяхме в Сливен, аз бях още ученичка и така чрез общи приятели се запознахме. Аз тогава също разбрах, че е футболист, но тогава Сливен не беше, мисля, че отбора в Сливен беше в В група и не беше така модерно да си футболна съпруга. Тоест не това ме е насочило към него, просто имаше така взаимно привличане. Впоследствие се оказаха сериозни нещата между нас и така. А любов от пръв поглед имаш ли между вас? Ами, мисля, че не беше от пръв поглед, но не беше тази такава любов, която изведнъж, нали, да е пламнала, но пък беше такава, която се разпали в последствие и се оказа, че е истинската. Смисъл, това е истинската любов между нас. Жени, ти как се влюбва Ваня от пръв поглед или? Ами, при нас обзето не е било веднага. То точно за това доведе едната контузия малко. 3 месеца, докато той беше в Хърватска да се оперира. Само сме се чували по телефон за малко, но това, че двамата бяхме упорити и после вече продължавахме да се виждаме, когато се прибра в България. Тогава най-сериозно се видя, че нещата се ставаше сериозни, защото нито аз, нито той при това имал някаква дълга връзка. Така че не е било от пръв поглед, но след това се разбра, че е той. Какъв е Ваня Джаферович извън терена? Ваня Джаферович извън терена, всъщност мога да кажа, че изненадва ме, че отскоро е футболен фен, защото преди това вкъщи не се е гледало толкова много мачове футболни от европейския футбол, по-скоро американски футбол много гледаше. И това му е било голяма страст. Сега много гледа и европейски футбол, естествено А група, то си му е и работа. И той си много обича да играе игри, PlayStation и така нататък. Общо взето разпуска извън терена, разпуска извън работата. А що се отнася до Влади Зафиров? Владо е много любящ баща. Много ми е приятно, когато след тренировки се прибере вкъщи и започне да играе с Дени. Общо взето това му е едно от големите хобита. Другото, което много обича, е да ходя на кино и да ходим някъде на разходки в други градове. Моловите също са му любими. Аз така се опитвам да му правя контра, защото понякога като влезе в някои магазини, започва много неща да има нужда. И така, като всеки млад човек, обичаме да сме заедно и да се забавляваме. Жени, виждам на ръката имаш татуировка, която е свързана с Ваня. Как реши да се направиш тази татуировка? Ами, това беше при няколко години и той заминаваше за Кипър, тогава там отиваше да играе. И просто когато го изпратих на летището, реших, че отивам да си направя татуировка. Отидох и я направих. Той беше много изненадан след това. Въобще той е фен на татуировките, но остана доволен. Определено остана доволен. Добре, връщаме се по сценарий. Било ли някога ваше желание да станете футболна съпруга? Абсолютно не. Значи брат ми е също тренирал много години футбол и не съм останала много добро впечатление от общото от футболистите.
като с негови съотборници имам предвид и не съм целяла нещо такова, трябва да е с такава професия, трябва да е така. Даже напротив, Ваня от начало, като се запознахме, сме говорили всичко друго с нея и за футбол, за музика, за филми, за книги, за какво ли не, но не и за това. Така че това просто беше неговата професия, както той прие това, че аз съм имала някаква популярност преди това, така е и аз него. А що се отнася до теб, Роза? Не, аз също не съм целяла той да бъде футболист. Така, приятно ми е било, но моята цел в живота никога не е била да се търся известен съпруг или нещо подобно. Просто съм се търсила сериозен мъж до себе си и така успях да го намеря в лицето на Владо. Ако в една любов няма спорове и болка, то тя не е истинска. Колко често се карате с половинките си и за какво? Ами не бих казал, че много често се караме, по-скоро даже не се караме, ами някакви спорове имаме. Често, значи Ваня, мога да кажа, ако е свързано нещо с футбол, мога да кажа, че много пъти ме ядосвал след някакви мачове, след победи дори. Той е бил на ръба на отказване или поне така, така е говорил. Много пъти така се разочаровал от него, нали, нещо не е доволен, което е направил и в това много пъти сме спорили, ако е, да кажем, свързано с футбола. Иначе определено спора се ражда истината, не мога да кажа караме сега да си крещим нещо, такова не е имало. Карате ли с Влади Зафиров или? Не, не се караме. По-скоро си правим забележчици, някой ако нещо не е доволен от другия. Но такива карания и скандали сме нямали. Или поне не са били сериозни, щом аз не си ги спомням. А като си има на предвид, че сме повече от 10 години заедно, това е добре. Вие избрахте кариерата или семейството, защото... Избрахме и кариерата, и семейството. И тук е момента да кажа, че с Роза даже се занимаваме с еднакви неща и си помагаме една на друга. И двете се занимаваме с бижута, продаваме най-главно през интернет. И това, че сме двете заедно тук в Стара Загора, много спомогна за това нещо. Общо взето тя, аз вече се бях почнала да се занимавам с някакви такива неща. Тя ме насочи къде да ги продавам и така. Тя ми помага много, така че свързваме кариерата с семейството, с Стара Загора, много добре. Чия дума има по-голяма сила от дома? Няма някой, който да командва или да се слуша само неговата дума вкъщи. Коментираме даден проблем или дадено решение, се взима заедно. Няма по-силна или по-слаба дума, така е, решаваме всичко заедно. А при вас, Жени, ти или Ваня? Лея. При нас определено е Лея. Всичко се върти около нея, откакто се появила и въобщето ние двамата се съобразяваме. Преди ще се гледа ли матч, ще се гледа ли някой филм или някое предаване по телевизия, сега ще се гледа детско и две мнения няма, така че въобщето не мога да кажа, че на нас двамата главно се чува думата. И двамата стигаме до консенсус, ако пак казвам нещо се спори. Какво най-често си казвате помежду си? Не, ми определено е обичам те, в другия вариант волим те. Както гласи татуировката ти. Абсолютно. А Роза, а ти какво си казваш най-често с Влади Зафиров? И ние най-често си казваме, също много често си казваме, че се обичаме. Това го казваме пред хората и навсякъде, никога не сме го крили. Казваме се, че ни е хубаво заедно, ценим всеки миг заедно. И така, личи се това от всички, които ни заобикалят, като приятели, като роднини. Просто се личи, че сме щастливи заедно. Кои са най-хубавите ви спомени заедно? Ами... Те са много. Мога да кажа, че преди раждането на Лея, това са пътуванията. За мен много хубави спомени са неговите футболни успехи. Общо, като всеки път, като съм била на матч, това за мен е бил много голям адреналин. И аз съм била спортист и това да гледам моя любим човек да има големи успехи, да вкарва голове, е било върха за мен. Така че това мога да кажа, че е много такъв спомен за мен отпреди. Сега обзето всичко пак казвам, че е свързано с Лея и се върти около нея и така. Роза, кои са най-добрите спомени с Влади Зафиров? Най-добрите моменти, най-силният момент при нас беше раждането на Дени. Преди нея, може би
също пътуванията, посещавахме различни страни. Целият момент за него беше, когато отбора на Сливен влезе в А-група, тъй като това беше неговия роден град и имаше голямо вълнение. Последният ни така също хубав момент беше, когато отбора на Берое взе купата. Тогава той беше играл доста от мачовете, почти всички, и имаше силен принос за тази купа и много, много силен момент. Аз спомням такъв адреналин. Много беше щастлив. И аз, разбира се. Кога и как решихте да имате дъщеричка? Ами, то стана, мога да кажа, изненадващо, но не казвам, че не сме го чакали. Напротив, много време даже сме искали да си имаме детенце. И просто бяхме го оставили така малко повече във времето, но тук случай е най-прекрасното нещо, което човек може да му се случи в този живот. Ваня много искаше момиченце. Аз по-скоро си мислих, че ще е момче, но исках само да е живо и здраво и всичко с раждането да мине добре. А Роза, а вие? Ние, по-скоро аз го реших да имаме дете. Той беше против да имаме дете, докато не се оженим. Аз съм малко против тази брака като институция, като цяло. И не исках да се женим и така. Решихме да пробваме веднъж, но то не се наложи да повтаряме и така. Отказването на Ваня от футбола бе тежък момент за всички беройци. Вие двамата как приехте този факт? Ами, при нас беше много тежко, при него беше много така, много, много голям обрат в живота му и мога да кажа, че особено липсата на баща му вече. Като няма към кой да се обърне за съвет, беше много, много тежко. Връщаше се след мачове и няма с кой да сподели в момента, който вкарваше голове и така нататък. Вече след поредната на този четвърта наред, от най-тежките в този спорт, просто нямаше избор. Ако Свинбърг беше направил операция, явно при него проблема е дългото възстановяване. При него трябва повече време да отнеме, обикновено да има 6 месеца, при него да кажем над 10 трябва да отнеме. При един футболист на 30 години 10 месеца са просто повече. И затова беше много такъв, много, много тежък момент за нас и много искам да благодаря на героите. Ти как се чувстваш, за какво се притесняваш, докато влади на терена по време на матч? Аз в принцип не ходя на мачове, може би за цялата му кариера да съм ходила на 5 мача, най-много. И той също не иска да ходя по мачове, тъй като се притеснява да не ми се случи нещо по време на мач. Отделно аз някакси не гледам развитието на самия мач, колкото да не го ударя, да не се контузи. И така през цялото време това съм следяла и наистина най-големия ми кошмар е да не го ударят нещо, да не го заболи. И дори когато понякога матча е свършил, аз накрая не знам резултата, просто съм била и цяло съм гледала на него нещо да не му се случи и затова просто спрях и да ходя по матча. Идвам в повече така. Двете не сте родени в Стара Загора, но живеете тук. Как се чувствате в един от най-красивите градове в България? Ами, чувствам се много добре. Аз съм родена в София и там съм живяла докато не дойдохме тук. И общо взето мога да кажа, че не искам да се връщам. Искам или тук други град, който ми харесва да живеем е Загреб при моята свекърва. Тук е супер, аз това спокойствие, хората са много позитивни. Града е достатъчно голям, за да има всичко и нямам абсолютно никаква нужда от нещо, което да ми липсва. Не да кажа в София, това е по-добре. Не, тук си ми е супер. На мен в Стара Загора ми е също много добре. Ние сме по принцип с Влада от Сливен и първо, че е близо до нашия град, до нашите близки. По-лесно могат да идват на гости, нашите приятели от Сливен. На мен лично ми се остава да живея като за постоянно в Стара Загора. Просто Сливен ми идва малко по-малък като град. Живели сме в около 5 града, включително Варна, София, но на мен Стара Загора най-много така ми харесва. Харесват ми парковете, просто много хубав подреден град. Доволна съм. И тук мисля да си останем за сега.
Докато Петър Кукчев работи усърдно с тима на Берое, отдалечен на 2000 км от него са любимите му хора от семейството. Какъв съпруг и баща е Петър Кукчев? Как прекарват малкото време, през което са заедно? И дали Франкфурт или Стара Загора предпочитат за живеене? И отговориха Кристина, Пола и Валерий Кукчеви. Предлагаме на вашето внимание какво споделиха те пред нашата камера. Как се запознахте с Петър Кукчев? Вие ме връщате много години назад. Запознахме се в далечната 1983 година. Беше много интересно запознаване, защото ние 2 години преди това всъщност ние се знаехме кой е. Аз бях ученичка, той беше ученик. И по стечение на обстоятелствата 2 години след това се срещнахме. Така е трябвало да стане. Случи се, за което съм много доволна. Все пак аз казвам пак, бяхме и двамата страшно много млади. Аз бях на 18, той на 19. Ей, какъв баща е Петър Кукчев? Петър Кукчев е строг баща, но честен. Винаги ни е подкрепал. Никога не ни е отказвал нещо и като цяло е много забавен. Само положителни неща мога да кажа. Строг, но честен. Петър Кукчев е един изключителен добър баща. Човек, който държи на семейството. Човек, който ни учи на дисциплина, да сме коректни към другите хора. Имаш ли любов от пръв поглед между вас? Ами аз бих казала, че имаш любов от пръв поглед. Една доста бурна любов, която просъществува цели 5 години. Мисля, че имаше. При мен специално имаше любов от пръв поглед. Какво ви накара да се влюбите в него? Ами преди всичко беше много красиво момче, както и сай много красив мъж. То нямаше момиче да не беше влюбено в него, ако трябва да бъда откровена. Всички, той беше някакъв кумир в града ни. Любов от пръв поглед, бурна 5-годишна любов, която завърши с брак. Кое е най-важното нещо, на което те е възпитал баща ти? Ами най-вече нали, на дисциплина, както всеки един, който го види и го слуша как говори. На дисциплина и да сме земни хора, нали? Въобще да не се превзимаме, да се правим на интересни, да сме земни, да цениме малките неща и да сме благодарни. Да бъда добър човек. Да съм искрена, да съм честна, да съм човек, който помага на други хора. Смисъл, опитвам се да съм добър човек. Какъв съпруг е Петър Кукчев? Петър Кукчев е най-отговорният съпруг, изключително честен, здраво стъпил на земята, отговорен баща, толерантен съпруг, широко скроен, в никакъв смисъл не бих казала, защото ако е широко скроен, няма да бъде толкова дисциплиниран в нещата, които правим заедно. Имаме 2 прекрасни деца. Благодаря на Господ за това, че ги имаме. Бих пожелала на всяка една млада жена съпруг като моя. Какви спомени ви навява тази снимка? Тази снимка ми навява спомени. Бих си пожелала и тази година да имаше такъв хубав спомен. Уникално нещо след Америка, което преживях. Това беше втория момент в живота ми. Дай Боже по-често такива моменти. Преживяването от 15 май беше уникално. Снимката, като се погледна и като се видя, даже имаме лопата в рамка сложена, беше уникално. Радвам се за победата на Левски, радвам се за това, че Берое, футболистите и баща ми и екипа успяха да правят нещо уникално и беше заслужено. Хубав спомен, уникален спомен. Всеки път, като сетим, не е така весело. Най-незабравимият ви спомен заедно? Те са няколко. Преди световното в Германия имаше купата на конфедерациите и гледахме тогава Бразилия-Германия в Нюрнберг. Тогава имах и възможност да се докосна нали, до Роналдиньо, който ми беше идол тогава. Ами, значи, 2 незабравими спомена имам. Раждането на нашите деца е първите ни 2 спомена. Спомена в Америка, който е неописуем спомен за мен. И миналата година, 15 май. Ня е този от миналата година, 15 май. И за мен, в принцип, всички дни, които прекарвам с баща ми, са хубави спомени, тъй като го виждам много рядко. Съжаление. Хубавият от миналата година, надявам се да имаш много други хубави спомени. Стара Загора или Франкфурт? Франкфурт със сигурност е най-мощният подребен град в сигурно целия свят. И също така образованието там е на доста добро ниво, но аз в Стара Загора се чувствам също много добре, има хубави места за забавление и... Ами Франкфурт, защото тук съм отраснала, тук съм
моите приятели, моята среда, всичко, което чуто тук е моят живот. Но и Стара Загора много ми хареса миналата година, обаче гледам към Стара Загора повече като отивам за ваканция. Значи и двата града се чувствам прекрасно. С цел да обида другите градове, където Петър е работил, в Стара Загора намерихме уникални хора. Имаме много незабравими моменти с тях, дай Боже, те първа да имаме. И в двата града се чувствам прекрасно. За теб Петър Хубчев е? Любовта на моя живот, дай Боже да остарем заедно. Ами освен, че е моя баща и то най-добър, бих казал, че е един от най-честните хора и качествени хора в футбола, от който много хора могат просто да се научат. Номер едно, най-добър баща, моите очи и се надявам един ден аз намерим такъв мъж, който да приеща на баща ми. Обичаме. Господин Хубчев, как се чувствате изгледали това видео? Това е голяма изненада за мен. Аз даже съм доста развълнуван от това нещо. По принцип, никога не съм крил, то се знае, аз съм човек, който бяга от шумните компании, от камерите, от интервютата в футбол. Това обаче е така нещо, което съпътства живота на един футболист или на един футболен треньор, но като цяло за мен семейството е най-важно, е над всичко. Здравето на семейството ми и на близките ми хора е над всичко, тъй че в момента не е трудно думи да намеря точно. Това първо като изненада беше за мен. Аз дори не предполагах, че има такова нещо. Не вярвах, че има такова интервю. Поред мен е добра ваша находка. Предвид професионалните ви ангажименти, колко често сте близо до семейството ви и какво означава то за вас? Казах вече какво означава. То е над всичко, но живота, разбрахме се преди много години с съпругата ми, живота на един професионален футболист, особено който играе в чужбина и треньор е такъв. Има много примери в самата Германия, в които треньорите живеят отделно от семейството си. Това трябва някой да го преживее за известен период от време, за да ме разбере колко е трудно човек да бъде на така доста голямо разстояние от семейството. За радост в днешно време е възможно чрез Skype или други връзки да се виждаме, макар и така само чрез компютрите, но контактите, истинските преживявания, истинските моменти липсват много. Много е трудно. Наистина много трудно. А липсва ли в то през останалото време? Аз се стремя, доколкото е възможно, един-два пъти в годината поне да пътувам при тях или пък обратно. Те, децата вече така са на доста големи и сами определят посоките си на развитие. Те също идват с огромна радост, особено Валери с огромна радост и в Стара Загора. Намери тук като че ли подходяща среда. И всеки един момент, може би пък за това, че през по-голямата част от времето сме разделени, в моментите в който сме заедно са още по-хубави и още по-сладки. Помните ли всичко, което се случва около съместния семейен живот? Познавате ли достатъчно добре поединките си? Ваня срещу Евгения Джаферович и Владимир Зафиров срещу Розина Денева. Специално блиц интервю за Извън терена. Кога се запознахте с половинката си? Преди 10 години. Преди 11 години. Преди 5 години. 2009. Къде? Сливен. Сливен. София. Една чалготек. Кой направи първата крачка? Аз. Аз. Тя. Кой е по-грижовният родител? Влади. Аз. И двамата. И двамата. Как се наричате с половинката си? Бебе. Бебе. Аз викам Бебо. Кой взима решенията у дома? И двамата. И двамата. Аз. Кога се скарахте за последен път? Не се караме. Преди всяко негово излизане. Запомня. Не се караме. Често. Заради какво? За глупости обикновено. Има договор заради това. Не може да казвам. Последното нещо, което си казахте. Следващо. Излизам. Чао. Чао. За мен половинката ми е... Най-важният цвят на света е бели. Най-милото. Всичко. Всичко. Кой е любимият цвят на половинката ви? Зелен. Сиво. Кой е любимият ви цвят? Зелен. Да. Кога за последен път си казахте обичам те? Снощи. Днес. Днеска.
преди малко. Щастливо женени или лудовлюбени? Не сме жени, не значи сме лудовлюбени. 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 Какво бихте искали да промените в другия? Нищо да променим. Може би да играе по-малко на игрички на телефона. Нищо. Това бе всичко от третия епизод на Извън терена. Очаквайте ни съвсем скоро с нова порция интересни интервюта и футболни истории. Довиждане. Здравей! Искам да купим и на попълча и мен. Питай ги как се казва. Как се казваш? Къде е тати? Тати до лево. Къде е тати? Не мога да му тати. Не. Как се казваш? Тадени, младени. На колко годинки си? На ти. Колко? На ти. Ти? Да. Как се казва тати? Как се казва тати? На тати каза тати. Тати каза тати. А какво работи тати? Какво прави тати? Какъв е тати? Тати чуено. Къде е тати? Къде е тати? Ей, там го мат. Чучи, кой има на те? То наглям. И ще ме пуще. Не ще и да лоза ми са ми. Всекъде попъги. Дай го нали сега и тя да изпи една песничка. Искам яс, жели, чучи, кой ме наде, шейки, ме, попаки.